Здравейте! Buenos días! Добро утро на всички! Днес е неделя, най-голямата лудница от всички дни. Днес само в Антигуа, днес сме в Сан Педро. Ще изчаквам да премине този тук-тук, за да мога да продължа да говоря без да тропа кой знае колко много. Ако някой чува и вижда, може набързо да ми напише, защото не знам тук в планините каква ми е връзката. 16 човека. Така, сега ще ви обясня къде сме. Ние сме в Сан Педро. Последния път ви показах частта от града, от градчето, където по-скоро се намират туристите и където е с няколко хиляди идеи как да го кажа, по-подредено, по-модерно и по-европейско, американско, отколкото е в горната част на града. Ние сме отседнали за една седмица в едно семейство. Нашето семейство работят към училището или мъжът е учител, бащата на децата е учител и живеем при тях. И ние се намираме в квартал, който е изцяло почти на 100% обитаван само единствено от тукашните си хора. И сега искам да ви разведа и с неделния пазар, който е, доколкото разбрахме, само един път в седмицата толкова голям, защото хората не спочиват, ходят на църква, пазаруват за цялата седмица. И аз до сега не съм била на този пазар, не знам какво ни очаква. Предполагам, че ще е още по-голяма лудница и още по-див пазар, отколкото последния, който ви го показах от Антигуа, защото тук се намираме извън градовете, където все пак е малко по-подредено и по-цивилизовано. Може би така някои от вас ще го определят. Сега, Петър отива да запази една масичка на улица, където намерихме единственото кафе, което успяваме да пием, защото в Гватемала кафето е ужасно. Въпреки че произвеждат едно от най-хубавите кафета по света, човек не може да намери хубаво кафе рано сутрин. Обръщам камерата, пак казвам, не съм била в тази част на градчето. Нашата къща се намира ето в тази тук, после наляво. Там сме отседнали и там ще останем до четвъртък. Ние тук, що сме се събудили, аз не съм говорила кой знае колко много. Затова ми трябва малко загрявка с... Сега, секунда само да видя гимбалът защо не ми работи. Сега, готово. Пак повтарям, тук не съм била. Предполагам, че ще още по-голяма лудница от пазарът на Антигуа. Това е градчето Сан Педро. Намира се на лагуната Сан Педро, между 2 или 3 вулкана. Основният вулкан се казва Сан Педро. Естествено, градчето е едно от първите в региона и е кръстено на най-близкия вулкан, който е буквално на километър от нас. Може би от някоя част на уличката мога да ви покажа и вулкана. Попитахме нашето семейство дали вулканът е активен и отговорът беше, че за сега не е активен, но преди 20 години е започнал да изригва. Преди 20 години това е разказвал бащата на нашия домакин, че преди точно 20 нещо години вулкан Педро е започнал да изригва и те са евакуирали хората от цялото градче. Градчето е построено на хълмът, точно на хълмът под вулкана, което означава, че улиците през цялото време вървят нагоре и надолу. Някои от улиците са изключително стръмни, 50 градуса, може би, наклон. И с джапанки не става ходенето из града. Много е шумно и не знам колко ме чуват и как ме чуват. Наистина е изключително шумно. И е голяма лудница в момента. Пак повтарям, в момента се намирам в Гватемала, градчето Сан Педро. При нас е рано сутринта в неделя. Това е неделния пазар, където нормалните хора отиват и си пазаруват за цялата седмица. Долната част в близост до езерото, общо взето отсядат туристите. Там е по-чисто, по-подредено и по-спокойно.
Тук е истинският живот на Сан Педро. Много ще се радвам. Не знам колко часа при вас. Къде се намирате в момента? Колко е часа? Знам, че вчера смениха времето в Европа, но напред-назад в момента дори не знам каква е разликата с времето при нас. При нас е 8:30 сутринта. Колко е часът в момента в България или там, където се намирате в Европа? За да знам каква е разликата. Преди с България, преди един ден беше 8 часа, сега май вече става 9 часа. Надявам се да става по-малко. Сега. Пет и половина. Сега го смятам. 5:30, 8:30. Добре, разликата станала още по-голяма. Разликата в момента е 9 часа. При нас е 8:30. Тук не сменя часовника. Каквото е. Аля, buenos días. Много неща имам да ви разказвам. Но да, в момента ви показвам, и да за мен е изключително ново. Този пазар е още по-разбъркан от предишния, който разглеждахме. Ние учим испански. Миналата седмица часовете ни бяха след обяд. Сутрин можехме да разглеждаме ръчето и да учим испански. Освен в училището по испански и в къщи учим испански, тъй като хората, Била се казва нашата домакиня, тя не знае английски и с нея се опитваме с ръце, крака, с всичко, с крака и ръце и по някакъв начин да се разбираме какво ни обяснява, но по този начин човек научава много по-бързо думи и словосъчетания, отколкото само от книгите, разбира се. В момента е сезона на авокадото. Това е авокадо. Queso. Hola, buenos días. Авокадо на тукашния език. Може би на испански, нямам представа. Се казва авокато. И в сегашния сезон едно авокадо струва 1 кецал. Като за сравнение, за да знаете горе-долу колко е това, 4 кецала са 1 български лев. Значи около 25 стотинки струва 25 стотинки, български стотинки струва едно авокадо. Освен сезонът на авокадото и сезонът на мангото. По същия начин едно манго, 1 кецал. Hola, buenos días. Един ананас струва около 4 кецала, ако е малък и 8 ако е голям. Един голям банан струва също 1 кецал. 25 стотинки, голям банан. Малките банани, мисля, че са 2 за 1. Те тук имат много различни видове банани. Жените са си облечени с тукашните си дрехи. Те си ги правят като настан, общото течение настан. В нашето училище предлагат такива активитети или активности, с които можеш да понаучиш доста за културата и за живота на наследниците на майните по тези земи. И едно от мероприятията миналата седмица беше показване на това как те си течат дрехите. Много интересно, за една пола отнема горе-долу около една седмица работа. И ако използват такива по-специални тъкани, по-скъпи тъкани, една пола или една рокля може да стигне до 1500 кецала. Тези неща и по пазарите са изключително скъпи. Тук виждам, че продават и олио. Да попитам ли колко струват? Аз, доколкото мисля, че знам този въпрос. Buenos días. Buenos días. ¿Cuánto cuesta? 16 y 15. 15. Ok. Gracias. 15. Сега обмислям 15 какво трябва да е. С числата ми е много трудно. Поради не знам какви причини. Но да все с което не може да е 15. Много го дават. В 1 литър олио в
в Антигуа, където Антигуа е много по-скъпо от тук, струваше 4 кецала, което е точно 1 лев. $15. Това не е вярно. Тук що ми казаха грешна, т.е. не грешна, ами такава туристическа цена, тъй като в дори големия магазин в Антигуа е много по-скъпо от тук. 1 литър олио беше около 4-5, зависимост от марката, 4-5 кецала. Да, с пръсти, да. Аз така през цялото време и карано ми показват с пръсти. Тук има и още един проблем, че не всички говорят испански, ами си говорят тукашния си диалект, т.е. не диалект, тукашния си език, който е останал от майите. И по-старите хора дори не знаят испански и ти отговарят с числа, които са си на техния си език. Сега ще ви покажа една баба с страхотни плитки. Едно да ме блъсна да ви го показвам. Индиански плитки. Съжалявам.